така, ето не в следващия епизод на Minecraft Pocket Edition. Днес ще играя Skywars. И то в Hypixel, както винаги. Не, шегувам се, не винаги. Също мисля първо да играя на малко Simon Says, за да се концентрирам май. Ако искате оставите в клипа, ако не обичате Simon Says, напускайте, после ще спуснете пък Skywars. Ако искате превъртете, ако не ви се гледа Simon Says, но ще го направя, защото така малко се концентрирам. Мале. Не, мале. Ужас. Какво? Път сме на скин. Аз съм с скина на вената. Опа. На, 4 такива трябва да скупая. Бързо. Yes. О, аз съм супер. Спечелих първи рунде. Да се скрия от... Моля. Какво? Не успях. Ами, първа игра за въведа. Окей. 6 ябълки. Това няма нищо. 5. Майнкрафт на бъгна. Искам да се извиня, че Майнкрафт не бъгла. Ама не ще става. Не знам защо. Това е сървъра. Също, както да се клипне, напомня да се абонират за мен в YouTube, да последвате във Facebook страницата, да харесате Facebook страницата ми, която ще напиша в описанието, не е линк, ще напиша как се казва. Снимката ми е аз, който е със скина на знака BG, и до мен един със знака на Shadowhex и един друг приятел, който скина му си от Minecraft. Значи, другият приятел скина му ето този тук. Ето първият отключен. В левия ъгъл. Ето този. Тук където е до... Тук където пише нов, new. Точно до него вдясно. Нещо стана с сървър, хора. Тръгна, yes. И... Ай стига де. Бъгна. Жестоко. Добре. Няма да спирам да снимам. Така. Иначе, почваме с Skywars директно, защото нещо трудно. Искам да видя така кой има. Да. Тук са такива, кой какво направил, колко време е такива. Ви работи. Защото точно след това Skywars ще играя Build Battle. Не знам дали ще бъде в този клип, но ще играя. Ще кача в един същия ден. Ако и трети клип да е, пак ще го кача. Защото... Забравя какво ще да кажа, как си... Моля? Това е много яко мап. Yes. Обичам Skywars. Както и този мап е. В смисъл, тая карта е много яка. Много лесно се отива на другите острови, те много лесно да ги победя. Унищожа те нататък. Накратко, готино е. Кой има тук? Не знам. Това е много тъпо честовици са. Бъгначе. Нищо няма тук. Ужас. За какво слизах тогава? Майко. Какъв фейл съм. Изобщо не го видях това.
Еми ще пробвам още един Skywars. И мисля, че ще игра пак на същата карта, защото пише Mushroom, ето как горе, you are playing on map Mushroom. Мисля, че е същия. Което беше много прецакващо. Да, същия. Няма да се съм точно, това беше супер прецакващо, някой ме измами. Охо! Мале. Е сега. Само елата на острова. Само стъпете. И ви свърших. Мале. Само мен да му свърша части каца кефа. Накрая ще отлетя. Ще взема боя. Той е просто така лесенки, защото той не мърда. Той е така. Ами, сърнат. Липси. Айде. Но сега да ти взимам нещата от честовите. Моля, къде са ти нещата, бе? Аха. Ще се взема снежни топки да сваля някой поне. Ако си прави мост на някъде, бум. Малко така ще го изхлузим от света. Си усилим звука, не знам чува ли са. Ами аз ще върна на моя остров. Тук. И ми ще чакам. Не се разклазвам на имеле там, където знам, че става както винаги. В средата. От как жанката са мелят. Джумп. Еми, пускам се на... Сериозно ли? Ужас. Значи ужас. Последна игра правим. Имам пред на Skywars. Ако не сега ще играя на Survival Games, защото няма много памет и време. В смисъл памет на телефона. Няма много време и памет на телефона и така. Ще играя още една игра. В смисъл в тази игра и ако каквото да стане спечеля или загубя, ако спечеля няма да играя друго, но ако загубя пак, ще играя на Survival Games една игра и дотам ще свърша клипа. Защото казах вече защо. Някой ме гледа предишните клипа, ще кажа, ти винаги пасе нямаш памет и ми да. Аз ако ви покажа колко игри имам, ще ви покажа всъщност, да се убедите, че нямам памет, защото имам много игри. И... така. Хубави неща ми западнаха, като гледам. Без меча. Защото дървен. Ако беше каменен, бива дървен. Много беше рокън, искай да рока. Трънки. Буквата са китайски неща. Китайската момче. Ако се чуи някой копия, напишете китайско момче в Google или YouTube. И ще чуете песента много. Много така... този меч рък. Умирам. Няма да му обиждам, ще съм убил. Ще играя на Survival Games и това ще бъде клипа. Или поне билд батъл, айде. Обещах билд батъл. Опа. Значи 16 човека трябва да се съберем. Мамо, кога ще ги съберем тия 16 човека? Имам 50 бактерия. И какво се е стеглило тук? Да. Аз сега стеглих правилно за снимане. Между другото, ако някак се интересува, живея в град Свищов. И истинското ми име е Стивън. И това е лаптоп. Окей. Ще видите колко грозно стрия. Лаптоп. Еми, бял ще бъде. Не съм спомнил да бъде бял или някакъв друг цвят. Някой го сте правил. Еми, окей. Сега ще литнем. Еми,
Да, ги настроим тогава, че имаме 4 минути. Така, ами, така. Сега такова за копчетата. Тук, не чакайте. Не тук, да. Върни са. Тук. Сега някакъв като сатъл, той има 5 копчета са. Всъщност ще го направя малко по-голям. Тогава ще го запълним с железни блокове. Трябва да строим по-бързо, защото нямаме време. Има 3 минути. Тук сбърках. Така и тук. Не бе. Тук. И тук. Тук. Тук ще бъде малко спада. Опа. Гриб. Тук ще бъдат кокчета. Тук ще има нещо такова дървено. Някаква лампичка. Сигурно ще бъде. Тук ще го заградим така. Тук така. Тук нещо много черно ми трябва. Обсидианна. Тук ще бъде малко спад. Дайте да ми взимаме основата. Те ще бъде също бяла, със сигурност. Нямам време, имам 2 минути. Стига, тук съм ездила долу. Сложа карти на лице, но някакво такова. Натам до мене какво ли строи. Трябва да погледна. Първо моето, пък после неговото. Нали? Все пак. По-важно е моята постройка да е хубава, отколкото неговата. Все пак искам аз да спечеля, а не той. Така че картина. Така. Ето не може да слагаме картини. Да бе, да, аз ще направя лаптоп. Не ще бъде угасен лаптоп. Трябва черна вълна бързо. Никол. Сега някой ще каже, що мълчиш. Ще каже, че връзката ми се изгуби микрофона, но сега ще нещо подобно. Не, просто съм се замислил как да го направя, да не изглежда толкова противно, но... Опа, тук се маха това. Тук, сега, бързо. Има много малко време. Гласуваме за моя. Гласувате. И... Моля. Не знам. Окей. Какво е това? Супер пул. Добре, стои на лаптоп, бе.
Добре, това е много добра идея. Да, год. Добра идея. Супер поп. Това не е лаптоп, брат ми. Това е... Колко чива. Поп. Не, поп. Това не е супер поп, ама супер поп. Значи как ще победи някой тия, дето съм дал супер поп. Седмия човек, значи още 8 човека. Кое е това? Поп. Супер поп. Ето няма гласувам изобщо. И? Какво? Аз спечелих! Спечелих! Той го мисля за лаптоп. Yes! О, мамале. Окей. Я идем са. Дали мога да стасовете? Къде е Build Battle? Skywars? Survival? Build Battle. Не. Окей. Тук има някакъв. За да... Добре, това ще бъде от клипа. Ще се видим в следващия клип. Ще ме чуйте.